Чакай. Здравейте! Сега ще играем с Макси Филип. Сори. Ще играем с един мой приятел и... фак! Ела да събираме дърво. Добре. И поне не псувай толкова много. Към пустинята ли ще тръгнем или не? Защото може да намерим село. Може би. Колко дърво имаш? Чакай аз почнах. Напусна ли камерата? Да. Няма да снимаме всеки ден, може би ще снимам само аз. Но... И аз понякога. Да, през 2 дена ще се виждаме и ще снимаме двамата. Така, идвай. Ще има линк към описанието за Майнкрафт, откъде да се изтеглите. И как да снимате видео. Да. Аз Айде, ела, обработи си дървото. Виж ми скина. Айде, обработвай дървото. С зомбита ли да го направим или без? Не, дай с зомбита. Включи ги, че аз не съм ги включил. Чакай. Чакай, Не барай! Тук се включват. Съм ги включил. Така, ела към пустинята. Идвам. Изчакай ме. Мама, ще изчакаме. Добре, изчакам. Изчакай, мама. Чакам да. Чакам да ни върви. Не значи сме без PvP. Моля да не ме удари. Той така му убиеш. Колко дърво имаш? 4. 24. Чакай да си го обработя. Аз ще чупя и те. Добре. Те пускат 2 стика. Аз съм гладен вече. Докато. И аз. Много. На мен 2. Да създам ли? Добре. Виждам дървета. Къде си? Ето. Къде си? Ето, мам. Ето той там. Тъпчо. Ела, тук има дърво. И sugar canes. Скок, има дупка. скок. Идвам. Айде да копаем малко пясък и да създадем къща. Копаем пясък. Чакайте. После да го печем да го... Кокошки. Ето кокошки, дай. Ела в дупката. Чакай, аз ще убивам Откри. Да, бе. Бягай. Крипър ли откри? Да. Къде е? Бягам. Айде, аз отрових. Браво, много тъпо. Кокошки. Ако получиш 2 меса, ми дай на мен едно. Ето, че едното. Къде си? Искаш ли малко обработено дърво? Колко имаш? 16. Взимай. Аз съм почти първи. Това го взимиш. Чакай. Давам ти всички. Айде, я ханграфъра, ура. Сега имам 40. Айде, ела. Чакай си хапна пуйката. Как ще е това? Значи не си гладен. Трябва да те да че се маха. Айде, ела. Чурчо. Следваш ли ма? Не. Аз съм още гладен. Акации. Чум пред тях. 3 акации, бе. Там. Аз идвам! Падна. На мен нито едно сърце не ми отне. Да, защото... Защото ти си тъп. Казахме без глупости. Добре. Май, намерих вода. Изкачих се! Браво, виждаш ли? Не. Защо? Аз ти... Виждам, че имат. Здравей! Събирай той са акации. Добре, че да изровя главата. Това е луд смях, дами и господа. Това е луд смях. Предупреждавам отново. Не мога ли да... Сега! Мислех, че съм изключил PvP-та. Не, моля те, не ма би. На малко сърца съм. Ники, моля та. Спри. Аз тръгвам.
Аре, Ники. Не имам пуйки. Аре, човек. Добре, няма да бия. Лап. Пуйката ми взима сърце. Ще направим къщата от други, с всякакъв вид дърво. What the fuck? Преди да псуваш. Не, Аз съм 40 обработено. дай ми пуйката. Аз ще събера малко водица. Искаш ли? Какво ще събереш? Аре, убий другите кокошки. Чай, че мога да ги гръмна, бе. Ето отново лудия смях, дами и господа. Не Заседни ми. ми убивай патенцето. Защо да те убивам? Не знаеш, че малкото патенци не се няма да те пусне. XP. Да. Айди, ела. Аз съм на първи, че. Какво направи? Левел съм. Аз още нямам левел. Трябва да намерим храна, аз съм гладен. Аз също. И Но съм в на реал. 4 сърца. Колко имаш? 40 от бялото и къде си, че от... Къде си? Къде си? Къде си? Бъгна ми. Мирови. Взех ти дървото. Ето ти го. Макси! Сега е, чакай. Колко е часа? 12:31. 12:31. Добре, че ще тръгнеш ще спрем клипа в... 12:30. Ма сега 12:31. Не! На мен бъгна. Следвай ме. Къде си? Аз съм гладен, ще ям. Пуйка. Хубаво да се наяда и с пуйка. Не! Следвай ме, ти казах. Чакай. Тъпа пуйка. Добре, не се отрови. Сега на къде? Аре да строим къща. Намери ме, ако можеш. Добре. Циганин, защо ме пускаш? Без да искай. Трябва тръгвам да те върна. Прасе. Fuck, Jesus. Изляза като Майнкрафт. Това означава ли, че спираш да снимаш? Да запознат много. Виж каква яма има. Сега ще ми даде много чупя! С кирка трябва да имаш. Имаш дърво. Така, мястото за къщата е готово. Така, малко ми е влогва. Фак, човек, сега пък трябва да строя. Супер, човек, аз имам такова. Виж. Не го прави.
нали трябваше да пяскова нещо? Става вечер и аз ще направим. Супер. О, да, че... Аз имам! Аз направих вече. О, Ти че... се забиене. Ще пустим Нямаме вълна. да използваме... Геймод 2. Той не е на компютър. Има геймодове. На компютър няма. На такова няма. Има. Няма. Искаш ли пробвам? Да. Чакай. Защо смеч, бе? Няма да ти пусне нищо. Знам, просто не. Излиза, защото става вечер. Къде се скъпи? Аз съм до тебе. Виждам бита. Охо! Бягай! До къщата. Бягай! Виждам овца, отивам да я убия. Аз виждам кокошко, чум да я убия. 2 са. Чекнеш, кой е гадно? Добре. Помощ! Зомбите. Колега, 2 зомбита! Ами... Идва Кримпър и зомби към тебе. Къде си? Идвам. Само да не умреш. Помощ! Ти падна ли? Да. О, зомбика. Ти умря ли? Да. Не, дей, мулята. Аз се бъгнах. Бъгна се. Yes. Аз нямаше да Зомби! Човек бъгна. Да. Ще сме го бавно. Как ми? Я ме гръмни. Да те убия? Да. Няма да спри за малко клипа и ще го правя. Имаме хора за малко клипа. Съжалявам за краткото прекъсване. Опс. Имахме The малко... fuck Jesus! Тихо е. Има малки деца, които нагледат. Въпреки, че още не сме качили клипа. Помислих, че си зомби с меч. Майка! Ще го видиш после на клипа. Айде да приключваме клипа или... Не. Аз ще използвам малко... чит. Не можеш да се телепортиш. Тайм. Не можеш. Няма се. Тайм след как спиш. Нула. Ама ти го изпрати на мене. Виж. Нула. Казах ти, няма такива неща. Няма геймод. Няма геймод тук, човек. Ще ми свърши дървото.